Здравейте YouTube и VBOX. Сега ще ви покажа как се правят меч, брадва, кирка, лопата и други итеми. Значи меч е така. Значи меч е така, слагате една пръчка, после така два диаманта под нея, става меч. А кирката отгоре 3 диаманта и ето е така. А брадата, тук слагате един диамант, така. Това е за мотиката. А за лопатата, така. Сега, какво друго? Значи, как се прави това? Кое да ги покажа? Нещото. Статива за отваряне. Така. Кому искаш? Така. Той се прави така. Слагайте тук по средата пръчката и отдолу 3. И ето. Значи имам клипове на Warcraft. Влизайте в Warcraft. Аз съм HT03. Какво друго да ви покажа как се прави? Да, броните. Ето така, каска, бутушки е така, армора така, панталони са така. Някакви къщи има. Какво друго да ви покажа? Легендарката се прави така. Голд ми трябва. Трябва 8 голд блока и една червена ябълка. Така. И ето я, легендарката. Сега. Какво друго да ви покажа? Да. Чародейската маса. Тя ще иска книги. Но не от другите книги не намаляват. Първо обсидиан, ако имам, да. След това книгите. Така, само че не е енчант. В днешни мога ги намеря, даже дали има. Така правим.
И ето я. Друго по да ви покажа. Да, Ender Chest, но не съм много сигурен дали така се прави. Да. Ender Chest, къде са сега това? Да, ето. Значи ви трябва 8 обсидиан, по-точно 9 и код накрая. И това беше VBox YouTube от мен. Чао!